Ето ни отново и нас от Морския бряг. Тук сме на плажа на Китен, на Атлиман. Времето е прекрасно. Марки дойде и за първ път на плажа. До сега се стоеше само в стаята, в хотела, на разходки, в парка. Но днес решихме да го доведем и на плажа. Виждате ви колко му е хубаво. Колко се кефи, че е навън, че е близо до морето. Картетата са намазани обилно с каремче, за да не изгори. И така, почивката ни, за съжаление, скоро свършва. Но пък за сметка на това се скарахме на страхотно. Много хубаво. Марки се държа изключително мъжки, както се казва. И ние се давало никакви проблеми. Дете се чувства наистина прекрасно на морето. Климата му понася много добре. И така, още не се е топнал в морето, но тази година може би ще пропусне. До година, живот и здраве, като стане на една годинка, тогава ще му е първото къпане в морето. Ще се с малко се прибираме към стаята да го храня. За съжаление, кърмата ми вече понамалява и се налага малко да го дохранвам с адаптирано мляко. Колкото толкова, както се казва, важното е все пак, макар и малко да е, да яде от моята кърма. Също нещо, което за първ път се случи на морето, че забелязах, че започва да гука и да започва да се смее и да се така абсолютно осъзнато вече да реагира на нашето внимание. Преди усмивките му бяха така общо взето само на сън. Докато сега определено вече има диалог между нас и когато е в настроение, когато е нахранен, обича да се заиграва с нас, с батко си, с всички, които сме тука. И обича така да се закача с нас, както се казва, смее се, гука и така. Това е наистина много хубав момент. Се радвам, че се случи точно на морето. Видите колко е спокоен. Време на време го мъчат все още малко коликите, но по цяло много добре се представя. И така, това е за сега от нас. Ще се видим толкова.